И здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Пламен и с мен е Георги 77. Да, Фреш Монети. Здравейте! Това е Hide and Seek. Тук малко ще подсъкаме. След 10 секунди почва играта. И почва. Помага, аз съм оградка. Ето. Аз съм камък от ада. Да, и се намерихме. Дай седим това пак да не намери. Бах се. Той е обаче много зле. Или той изобщо прино ли да търси. О, ето го, ето го. О, гъмина покрай мене. Или му видях. Да, аз се преместих. Това сървър е английски, да знаете. Ще ви дам едно линкче там. Омага до мене. И да, Пацо, кажи им, че сървъра не е премиум. Да, не е премиум. Има ход, пътейто, всякакви игри. Тъната рън, много игри. Той е такъв само сървър за игра, само за такива по... Има и Skyblock. Ма ако искате Skyblock да се оцелявате. Дай да знаете, нали, ако гледате и мене и него, Пато ще кажа едно нещо, чуля. Да. Съжалявам, че не съм качвал от много време клипове. Това е тъй, че имах много работа и затова дори и той имаше работа. Пламен. Днеска цял ден гърмяхме пиратки. Да, ама това, вчера ония ден не можах, защото бях на Даскало. Айде, тъпата игра няма да свършва. И така аз вече мисля да ставам сикър, че ми омръзна да стоя. Еми да. Абе, всички минават покрай мене, не мога да навъз. Това е странно вече. Ой, ме откриха най-сетне. Да, и съм сикър, това е добре. И мене откриха. Да, ти сега излъжиш при мене. Ти какъв бокс? Какъв? Аз съм сикър вече. Сикър ли си? Да. Еми. И да, хора, сега след това като качи клипа, аз ще снимам и аз. Ето това е. Има един горе. В смисъл? Има един пич горе. Те са бая. Горе на покрива на тая къща. Го пича! То малко мисията невъзможно да се качва, май. Ма аз се качих. Как? Ето тук, виж. Чакай. Къде си? Аз съм на къщата на покрива. Катерех са, бе? Малко ме лагва, ама. Съжалявам. С ко снимаш? Мандикам. Еми бандикам, но ясно, че ти лагва. Поне малко.
Ма ти само една игра ли ще правиш? В смисъл? Ми само една игра ли ще снимаш? Не. Защото аз на мой епизод 18 минути беше клипа и го конвертирах с Fraps. Нали, аз обикновено се снимам с Fraps, за да не има лаги. What the fuck? Дай Окей, да. Сървъра лагна и затова... Така. В коя арена си? Никой, аз... Мисля това бе екипът малко мъничък. ОМГ. Снимай нещо на пак, в както решиш. Това беше от мен, аз съм Пламен, довиждане.